Преди няколко години Михайла Бърлиева пада тежко, докато се спуска с ски в Френските Алпи. Заради фрактурите се налага да бъде свален от пистата със специализиран хеликоптер. Начинаеш скиор, карам с ски, много съм уверена в себе си. Дойде момента, в който катастрофирах неприятно. От 2 години обаче България няма въздушна линейка. Тя беше продадена в чужбина. Така страната ни остана единствената в Европейския съюз, която не участва в общата европейска система за спешна помощ по въздуха. Всички колеги, с които се срещаме на конгресите на това сдружение, ни гледат странно, гледат ни като извънземни, как така нямате хеликоптери, как така спасявате без хеликоптери, но ето така. Темата за необходимостта от въздушна помощ няколко пъти е на дневен ред. Последното правителство коментира закупуването на минимум 1 хеликоптер с европейски средства. По време на представянето на националния си план от президентството предложиха да се купят 5 медицински хеликоптера, около които да се изгради система за спешна медицинска помощ по въздух. От България Аеротехник вече са направили проучване на пазара. За това каква система е най-подходяща за българските условия, какви хеликоптери и каква инфраструктура. Нашето мнение е, че 6 хеликоптера, базирани на 6 различни площадки в България, от които в рамките на 30 минути може да се достигне всяка точка от територията на България. Според специалистите, най-логично е да се ползват вече изградените и лицензирани хеликоптерни площадки в болниците у нас. Те са общо 6, 3 в София и по една в Бургас, Варна и Панагюрище. Според прогнозите на експертите, ако процедурите бъдат задействани, до 2 години България може да има спешна авиационна помощ. Най-накрая това може да се случи през 2024 година. Така обеща служебният здравен министър доктор Стойчо Кацаров. Планирани са да се закупат 6 хеликоптера, да се изградат площадки в, мисля, сега да не ви излъжа за цифрата, ама примерно 15 или 20 лечебни заведения в страната. Задвижена е цялата процедура, финансирането е осигурено, документацията е подготвена. Казаха ми, че са необходими около 2 години от поръчката на хеликоптерите до доставката им, за да се изработят. Закупуването на хеликоптерите и изграждането на площадките ще бъдат с европейско финансиране и ще струват около 50-60 милиона лева.